Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващия епизод на Слитерио и да видим каква... О, има... Кой бъл къп змия? О, май гад, това ще бъде епик. Добре, напроме с ние да видим какво ще направим и... Ще станем ли на първо място или ще си седиме мизерници мънички? Оле боже, оле боже, тука стана мармалат! Тука... Не! Не! Фак, ебати шанс, изпуснах! Йес! Мерси, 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 мерси. Не, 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 не. О, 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 о. Още, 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 още. А така. Мале, взехме, пораснахме малко. Най-накрая сме 800. С 10 000 години чакане, най-накрая. Мале, това беше бати с руското. Ха. А така. Добре. Някакво на късмет. Направихме над 1000. Знаете ли колко време? Сигурно 15 минути не мога да стара над 1000, просто епик фейл. О, фак! Гледайте, смених си скина и веднага късмета ми дойде. Просто погледнете! Само си смених скина. Да, жалко, че не успях да ги взема тези, но... Фак. Биг мама. Биг мама is here. Фати, фати! Фати, фати! Айде! Ох, как забива! Леле, мале! О, аз ям! Аз съм голям! О, боже, доживях! Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Най-накрая! Станах 2000... Вау! Това ще бъде новият ми личен рекорд. Просто за толкова много време да не стана над 2000, what the fuck, бе! Не съм го правил никога толкова бавно. Просто е бавят и ужаса. Яш, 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 яш. Рип американо, а така, най-накрая. Леле, не, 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 ти фака ми да. О, давал кила ма рип американо отново. И. Не, стигаме, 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 то ни изяде всичко за те. О. Яш, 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 яш. А така, остави ми го, бял. Бял, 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 бял! Ще умреш, ще умреш! Фу, аз да... Никол на коста, бе! О, ма га! О, не, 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 как няма да мога да взема нищо от това, бе? Аз всъщност ще се мога, но много малка част. Базикам се, бе, не чак толкова малка. Пак се наядох. Хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Така. Много, тук сте оставили супер, супер, супер. Така, давайте още, още, още. Атака, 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 найс. Супер. Ох, пораснах отново. Аз съм голям. Супер. О, май факин гад. Брат, спокойно бе. Ходи си аж другото и си трай. А така. Стой си там и си трай. Аз ще преследвам червения. Искам да умре. Искам да умреш, бе! О, тук някой е умрял! И ти ще умре сега, нали? Мале, станах много бавен, бе. Или нещо бъгва. Нещо бъгва, ма сериозно. О, боже. Добре. Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ле, не, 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 не. Стой, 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 стой. Стой. А, а, така, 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 така. Ооо, супер. Заоградих си го. Така, не е кой знае колко, но... Хо-хо-хо-хо, как не е кой знае колко. Така станах и 6000. Ооо, то се прави нещо на бързака. Йес! Не, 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 добре, да не бързаме, да не бързаме, да не бързаме, да не бързаме. За никъде не бързаме. Трябва се да голям. 8000. А така. 8000 то мога да го заобграда. Йес! Ето като не бързаме. Това става като не бързаме. Само... Стойте спокойно. Ето така. Мен. Какво се опиташ да ме заобграда? Леле мале. Леле мале. Леле мале, хелп. Хелп.
Fuck you! Хора, до тук мисля да приключвам с този клип, просто вече нямам нерви и не знам, просто ще откача, а и това дето съм болен допълнително ми пречи да се ядосвам и губостита. Съжалявам, клипът е станал твърде кратък, надявам се да ви харесал, ако е така харесал, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ме всички. Чао!